Започваме с една от водещите теми. Издирването на Ивана от Дупница продължава четвърти ден. Следа от момичето обаче продължава да няма. И днес в акция тръгват полицаи, доброволци и горски служители. А междувременно кметът на Дупница обяви, че ще иска проверка в училището на Ивана, за да изясни имало ли е тормоз над нея и какви са били действията на педагогическия колектив. Антон Чавдаров, включваме сега с последна информация. Тони, здравей, какво можеш да ни разкажеш към този час 9:02 минути? Здравейте, няма новини и това е, което притеснява най-много всички в Дупница, тъй като времето, в което Ивана вече я няма, става твърде много и всички се притесняват каква е нейната съдба, какво се е случило и къде се намира тя в момента. Единственото, което със сигурност се знае, че изчезнала в четвъртък от училище, където оставя телефона си в класната стая и си тръгва. След това обаче следите и се губят. Запечатане е само на няколко камери в района на Дупница, след което, знаете, беше открита върхната й дреха близо на изхода от Дупница в посока Благоевград. Следите след това просто спряха да излизат. На този фон много коментирана стана темата и имало ли е някакъв вид психологическо насилие над Ивана в училище. Тази тема стана актуална и след вчерашните думи на нейните родители, които споменаха за евентуално такова. Споменаха и, че и е направена забележка да не пие лекарство за настинка. След това пък тръгна слух, че в нея са открити празни опаковки с лекарства и за това ни е позволявано да пие още хапчета за настинка, както се разбра вчера при интервюто ни с родителите. Изобщо много неясни моменти около цялото издирване. Ясно е едно, че и днес полицаи и доброволци, горски служители отново са на терен, опитвайки се да стигнат до някаква следа. Работи се и с следови кучета, с дронове, но до момента следа от Ивана няма. Очакваме още и информация още и от официалните власти, разбира се. Малко по-късно през деня ще се опитаме да разговаряме и с ръководството на училището, за да изясним темата с евентуален тормоз над Ивана. Както, разбира се, и информация от полицията за хода на разследването и за предстоящите действия, които полицията възнамерява да направи. Версиите за сега трудно е да говорим за тях, защото просто единственото, което се чува, е това, че Ивана имала психологически проблеми и нещо много я е ядосало в четвъртък, за да си тръгне, оставяйки телефона в класната стая и губейки по този начин връзка с околния свят. Това е за сега малко информация, много догадки, много слухове. Надяваме се в крайна сметка нещата да започнат да се изясняват и да се разбере къде е Ивана. Дано наистина по-бързо се научи къде е Ивана, да бъде намерена. Държим връзка с теб, Тони, и следим всички нови данни в новините. Сега